натиснете бутона Меню. Изберете от главното меню Инсталация и влезте в подменю Ръчно търсене. В полето PIN-код въведете 4 нули. Въведете следните стойности в полетата. Честота 786000 кГц. Символна честота 6875. Модулация 128 QAM. Излезте от подменюто с бутона Exit, за да се върнете в меню Инсталация. Влезте в подменю Бързо търсене и приемника ще започне търсене на каналите. Това отнема няколко минути, след което приемника е настроен.